Конкурс за восъчен моделаж на зъб Full Contour стана повод за съревнование между студенти от първи и втори курс на специалност зъботехник от Медицински колеж Варна. В състезанието се включиха 28 студенти. Нашето мероприятие днес е конкурс за моделаж Full Contour за студентите от първи и втори курс. В конкурса заявиха желание, студентите сами се записаха и в момента имаме 20 студенти от първи курс и 8 от втори, които ще участват в конкурса. Състезанието е част от богатия календар със събития, организирани от Медицинския колеж по повод 80-та му годишнина. 4-членно жури, съставено от доказани в областта на зъботехниката варненски специалисти и възпитаници на Медицинския колеж, определи единодушно. Първо място при първокурсниците за Християна Димитрова и при второкурсниците за Мартин Янакиев. Честито! Справил се прекрасно. Сви четирмата бяхме единодушни. Ти си първа. Фаворита при втори курс. Мартин. На 4 гласа. Призове бяха раздадени за второ и трето място и в двете категории. Всички останали участници получиха поощрителни награди. В рамките на инициативите във връзка с годишнината на учебното заведение наскоро бе открита и изложба в фоайето на Медицинския колеж с авторски творби на талантливи студенти от същата специалност.